Днес Квартал и Mastercard ви канят да платите безконтактно или мобилно с вашия телефон, карта или часовник. Всички обекти тук имат и са снабдени с POS терминали. По-важното обаче и това, което е изключително интересно и ексклузивно е, че Mastercard представят звуковото си лого. Това е едно уникално звуково лого, което ще чувате всеки път, когато плащате успешно и ще чувате тази мелодия. Mastercard Tastebox е първият по рода си гастропъб and kitchen в града и страната. Това е платформа за кулинарна иновация и експерименти. Тук младите таланти и малките производители на български храни и вина могат да тестват идеите, рецептите и продуктите си и качествата на избите си. Искаме да възродим локалните вкусове, сортове, традиции и породи. Искаме да им дадем тласък и да ги подкрепим да влязат конкурентно в бъдещето. Действаме, заповядайте при нас и се наслаждавайте! Щастливи сме, че днес даваме шанс и сцена на малкия бизнес и подкрепяме свежите им кулинарни идеи и това да се развиват в новия Street Food Park квартал. Тук мобилните плащания и безконтактните плащания са стандарт. И сме горди, че ще сме едни от първите в Европа, които ще чуем уникалната мелодия на звуковото ни лого при плащане с MasterCard на POS терминал. Надеем се, че българска финтех компания е една сред първите в света, интегрирала звуковото лого на MasterCard в своите POS терминали. Така българският потребител ще има възможност не само да плаща безопасно и удобно, но също така да усети приятната емоция и удоволствието от плащането. Защото удоволствието е нещо, което не се купува с пари, а ние наричаме това безценно.